Sen çubuğa bak. Çakır okunu bakın. Tutup kalacağını da mı? Tutup da. Ne var? Takatın başta. Kendini yaptık o. Kıştın aslında yemek tık. Видишь, какой год мы остановили? Есть твоя одна что-то. Эй, все на долгий клавит. Були ми клавит, а не що ми завіки, що там. Так, то піздавати лавкайлок. Тільки з мікі на формат, кі на формат. Да, я так. Не, зіб'єй. Кавкарин да хімеш. На семки. Колко много пъпки имам пчелата. Я дай друго. В снязга, в снят. Колко много екстрима, нали? Не, не, никакви екстрима, защото няма за научно снимане. Само това, я виж колко много работи. Как ще няма? И ти почваш да ги повтаряш вече. Гледай в окото на камерата. Дете си, виж какво съм си скучал. Гледай в окото на камерата. Гледай тук в окото на камера. Ти ще излизаш ли? Ме интересува. Това ще го гледат жена явно на когато се смеят. Ще излизаш ли? Дай им към здрасти на жене на явно. Кажи им здрасти, ети де. Айде, здравейте. Здрасти. Здравейте, женя, явно. Але, че мръл съм обектив. Обективчик. Ако няма да излизаш, да заключвам вратата. Чакай да видим какви сте работи. Ти ще ми явиш колко много работи има, какво правиш на шанта, ще ми нещо. Правата на шантав. Съправиш на шантав.